вълшебно лекарство. Държите го внимателно, не бързате да го ламате и да го пиете. За какво може да използваме водата? За какво използваме водата? Втория член. Марти. За къпане. Добре. За какво? Значи водата можем да използваме за пиене. Марти каза, че водата можем да използваме за какво може да за миене на чини, за къпане също. За какво друго можем да използваме? За перене. За сивиране. За перене. За лицето. За лицето. Да се мием, къпане, миене, всичко го слагаме в един общ знаменател. Друго за какво може да използваме водата? За да чистим, да мием вода, точно така. Още нещо. да поедем Цветята. и да нищо. За нещо. За миене на ръцете. Много е важно сапун да си мием ръцете. И трябва да пием всеки ден едно определено количество вода. И сега, знаете ли, според вас, в моето тяло, в тялото на госпожа Евлогиева, колко вода има? Някой да с вдигане на ръка някой да предположи колко литра вода има в моето тяло и евентуално колко литра вода има в тялото на госпожа Евлогиева. Малко е, не познам. И 5 кг, да кажем, да не казваме другата цифра. 46 литра, 20 и няколко килограма вече са други неща. Разбирате ли, 70%, не знам учили ли сте за процент, това е повече от половината от нашето тяло е вода. Защото 70% от кръвта е вода. Костите, колкото и странно да звучи, колкото сумички да ги изглеждат, те имат 30% вода. Да се затворим окото, трябва вода. Ако няма вода, ако няма сълзички, то ще изключи и дори всяко отваряне и затваряне. Максимум от вода. Там са 9 домашни сосове, шували с тях, помага да минава да се смее. Мускулите не могат да направят нищо. Просто ще сложират бъбреците. Бъбреците, всеки има два бъбреца. Те се водят от химическа лаборатория. Всичко, което е лошо и вредно за нас, се преработва или в бъбреците или черния дроб и се изхвърля на вън. И затова е много важно да се пие достатъчно вода. Сега, значи казахме, че аз имам 46 литра вода. Това са 10 литра вода. 4 такива кофи в моето тяло реално са вода. И как губим ние вода? За какво изразходваме водата? Как губим от тялото вода? Някой може ли да ми каже и да ми обясни? Това са нормални неща. Точно така. Ето сега ще разсмятаме за кое колко вода стои. Сега някой друг ми каже с какво друго според вас изхвърляме вода. Като се поти. Като се поти, точно така, като се поти, изхвърляме 3 чаши студена вода. Айде да сложим тези 3 чаши вода. Когато дишаме, според вас като дишаме, изхвърляме ли вода? Напротив, когато дишаме, когато говорим, не само отваряме устата да говорим и вдишването, отделяме още 2 чаши вода.
литър и половина. Минимум. Това е минималното количество вода, което трябва да приемаме. 8 чаша. Минимум 8 чаши в година. По-добрия вариант е, ако може да излезе по литър и половина вода на ден, защото тя е много важна. Ниеце, бъбреците, ниеце, органите, свързани с нужните вещества с нея. По време на хранене много хора обичат да пият разни неща, но не е хубаво да пием и да поемаме вода и те същото разглеждат на храната. И добре, половин час от ядене да сме пили вода. И след това, пак около половин до 40 минути след хранене да пием вода. Но не е хубаво да се храним да пием вода. Не се, от какво разбрахте от моята лекция? Какво е важно? Това да пием вода. Важно да пием вода. Да мием зъбките. Водата е полезна за много неща. За къпане, за миене на зъбки, на тяло, за тялото, за да стем здрави. Вода трябва да пием на ден колко часа? 8 чаши. Кога пием водата? Добре. И сега... Това беше моята лекция, че водата е важна и че трябва да пием вода. И за да помните, че трябва да пиете вода,